с подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. В предаването има продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми зрители! Футболът отново е водеща тема през отминаващата седмица. Общото събрание на футболен клуб Дунав Русев мина без изненади и отбора ще участва в елитната ни група. Националите ни се завърнаха от турнето в Япония, където представянето им бе повече от трагично. Хвърляне на оставки в Левски. Най-големия футболен форум в Европа започна. Тези и други теми ще може да видите в днешния епизод на предаването «Спортът отблизо». Приели общото събрание на Дунав оставката на президента на клуба доктор Симеон Симеонов. Колко отбора ще играят в новия формат на футболното първенство? Кои са причините за трагичното представяне на националният ни отбор на турнето в Япония? Коментари и мнения на участници. Втора част от разговора с вице-президента на Българския футболен съюз Йордан Лечков. Шефовете на Левски подадоха оставки. Какво се случва в синия клуб? Цвети Пиронкова започна подготовката за любимия си турнир Уимбълдън. Фондацията на Бербатов награди талантливи деца. С подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. Много напрежение предизвика изказването на президента на Дунав Русе, доктор Симеон Симеонов, който в предаването «Спорта отблизо» заяви, че напуска поста си и не е сигурен в бъдещето на отбора. В четвъртък се проведе общо събрание на клуба. Какви решения взеха водещите фактори в Дунав, ще разберете от следващия материал. Малки са промените след общото събрание на футболен клуб Дунав. Въпреки смута, който внесе в спортната и футболна общественост на Русе, с това, че се отегля от поста президент на клуба, доктор Симеон Симеонов беше преизбран за председател на управителния съвет. Заместник-кметът по хуманитарни дейности на община Русе Иван Григоров също ще продължи да е част от него, а третият човек ще е изпълнителният директор Ивайло Петков. В контролния съвет влизат управителя на фирма Санси Руселина Симеонова, управителя на Fast Market Николай Русев и отговорния редактор на topnovini.bg в Русе Андрей Кючуков, който ще е ангажиран с връзките с обществеността на клуба. По време на срещата народният представител Пламен Нунев получи важно обаждане по телефона и побърза да сподели радостта си. Спортният министър Сенис Обвали другата седмица началото праща хора от София иска да контактуват с представители на общината, нали? Долу-горе да направим сметките за терена и за осветлението. Изпълнителният директор Ивайло Петков разясни, че няма да се правят гръмки трансфери в селекцията. Към момента от досегашния състав са освободени вратарят Радосвет Христов, халфът Георги Чакъров, бранителят Николай Парнаров и нападателят Йордан Димитров. Стана ясно, че е подписан договор с един нов футболист, но неговото име не бе съобщено. Ето какво каза още Петков пред обектива на ТВН. Господин Петков, с какви надежди дойдохте в Дунав Русе? Еми, дойдох тук с надеждата, с много идеи и неща, които съм видял в, нали, в клубите, които съм играл. И се надявам с амбициите да помогна за, нали, за хубавите неща, които се надявам, че се случат с Дунав Русе. Като професионален футболен клуб и като детско-юношеска школа. Очакванията ви за представянето и тази нова схема, по която ще играят отборите тази година в лигата? Ми очакванията са ми, че мисля, че се получи, като са повече отбори, се получи по-интересно първенство. Новите отбори, които бяха допуснати с, нали, с нас като отбор, който влезе, мисля, че имаме, нали, реална възможност и най-вече даваме шанс на футболистите, които са в Русе, които са били, нали, са заслужили първото място, да показват и да премерят своите сили и възможности в А-група. По време на днешната среща на няколко пъти беше засегнат проблема с развитието на детско-юношеската школа на клуба. Какво смятате, че трябва да се направи, за да бъдат привличани деца, които вече да попълнят редиците на Дунав? Еми, от това, което видях, нали, от едноседмичния си престой тук, нали, то е клише, това навсякъде, всички говорят за тези бази. Надявам се в лицето на доктор Симеонов и общината от разговорите, това наклони в много нещата в, нали, в тяхна полза, за да ме привлечат на тази страна сериозността, която те поемат в възраждането на школата. Защото доста дълго време тук нищо не се е случвало. Не само терени, нали, абсолютно всички условия са, нали, на много ниско ниво. Има ли млади футболисти, които биха могли да попълнят Дунав?
Честно да ви кажа, сега на този етап не съм ги гледал. Сега първо създаваме нова елит на 19 годишни. Лошото е, че 17 годишните, които трябва да са, нали, следващата стъпка трябва да е 19 годишни, са изпаднали от 17. Доста трудно ще бъде, но аз съм амбициозен човек и пак ви казвам, аз съм дошъл тук да работя и да давам каквото мога с знания и с умения в футбола, защото аз съм, нали, футболен човек. Има ли шанс русенци, които играят в момента в други клубове, да се върнат в родния град? Ми, по принцип, точно това искаме да направим, да върнем момчетата и футболистите от Русе, които са отишли по други градове. И това може да ги привлечем с, нали, с еуфорията, която е сега в влизането в А-група. Да се надяваме, че ще бъде и ремонтиран стадиона, нали, след много приказки. И шанса на тези футболисти да заиграят в родния град пред собствена публика. Бориме се и се мъчиме точно за това нещо. Да върнем русенските деца на Русе. Петков ще работи активно и с ангажираните за целта треньори по сформиране на отбора в елитната юношеска група до 19 години. Планира се сериозна работа и по развитието на детско-юношеската школа на клуба. Всички треньори минават обучение, предвиждат се стипендии за даровити деца, като се преговаря и с местното спортно училище за кампанията по набиране на деца, които да се обучават по футбол там. Шефовете на футбола решиха от новия сезон в елитната ни група да играят 14 клуба. ЦСКА на Гриша Ганчев ще бъде допуснат до участие, като тимът ще играе срещите си на стадион Васил Левски. Литекс, който бе подал документи за новия формат, няма да участва в нито една от групите, защото се преименува в ЦСКА. На това някои му казват рестарт на българския футбол. Аз бих казал, че кашата е пълна още преди началото на първенството. Сигурно едно нещо е ясно. А група отива в историята, Б група също. Въвеждаме първа професионална лига и втора лига. Така ще се наричат вече първенствата от новия сезон. Като вие знаете, че още преди два месеца с единодушие от всички клубове беше прието, че трябва да се започне един процес по реформа в българския футбол на клубно ниво. И с участието на всички клубове този процес по подготовка на приложим на практика и да видим резултатите от тях в следващите години. Съвсем накратко, с решение на изпълнителния комитет на футболния съюз, което предстои да се случи, А група отива в историята, както вече ви казах. Същото се случва и с Б група. Създават се два нови формата. В първа лига ще се играе с формат от 14 отбора, редовен сезон от 26 кръга и плейофна фаза, в която в топ шестицата ще играят за титлата. В долната осмица отборите ще се делят на две групи по 4. Мисля, че може да видите тази схема зад мен. Две групи по 4, мачове всеки срещу всеки, след което полуфинали на кръст между победителите в групите и полуфинали на кръст между загубилите за определяне на изпадащите отбори. Въвежда се и плейоф за Лига Европа, т.е. победителя от груповата фаза в долната осмица ще има право да изиграе един матч като гост на най-ниско класирания отбор от горната шестица, който е спечелил право на участие в Лига Европа, за да го съответно свали от трона и да заеме неговото място като представител на България в втория по сила европейски клубен турнир. Това, което е важно да знаете, е, че този формат беше прият с абсолютно пълно единодушие. 100% от клубовете гласуваха за този формат. Бройката на мачовете се движи около 36, т.е. на практика е 36, колкото са и в момента. Не се променя нещо съществено. С изключение на клубовете, които ще играят на съответния плей-офф за Европа и съответно плей-офф за оставане в групата. Те ще изиграят 37 мача. Това е единствената разлика. За Б група формата остава както е в момента, с 16 отбора, които ще играят по кръгова система в 30 кръга. Това е, което имам аз да ви кажа. По няколко думи от... Може би... Лето става подива. Няколко думи от Питър... Ще кажа всичко. Ако искате, нека всички да... По няколко думи... Да, забрах да кажа, че от тази група изпада един директно, едва играят плейоф. Това също беше прието с гласуване от клубовете. На практика три отбора.
и съответно три ще влизат от Б група. Един директно, два с плей-оф. Да. В А група, освен тези, които имат лиценз вече, които са обявени официално, това са 9 клуба, с Монтана, който победи Пирин. Имаме Дунав Русе като шампион на Б група, Локомотив Горна Оряховица, Верея, Нефтохимик и Литекс. Това са 14-те отбора, които ще формират тази група. Първа лига, т.е. вече. Това, което е важно да знаете, е, че тези отбори, които идват от Б група, които ви изброих допълнително, става дума за Дунав, Локомотив Горна Оряховица, Верея и Литекс, ще бъдат допълнително лицензирани на базата на това, че се създава ново първенство и съответно те трябва да подадат на ново документи за лицензиране, за да отговорят на критериите за първа лига, които им поставихме още преди 2 месеца. Някои от тях са заложени в наредбата от миналата година, като осветление, например, на стадионите. В максимално кратък срок. В момента се обработват документите, така че не би трябвало да е проблем. А Литекс, Литекс са подали документи за лицензиране за Б-група и са лицензирани за Б-група като Литекс. Междувременно имат новоподадени документи във Футболния съюз, в които Литекс става ЦСКА София и премества седалището си в София, така че тези документи в момента се разглеждат заедно с всички други технически изисквания, на които клуба трябва да отговори, за да може да получи право на участие в първа лига. Очакваме това да се случи и този отбор да получи право на участие. Това е което мога да ви кажа на този етап. Доколкото знам, стадиона, на който ще играят, е Националния стадион Васил Левски, което е важно. Няма да се правят компромиси, клубовете бяха единодушни и останахме на становището, че няма да се правят компромиси с изискванията за осветление и качество на терените. Дори и нещо повече, клубовете поискаха да се сформира комисия или по-скоро в комисията, която инспектира стадионите и терените, да влязат по тяхно предложение специалисти от фирми, които изграждат терени и тези фирми да изготвят на всеки 3 месеца експертни доклади за качеството на терените в първа лига. Там, където има проблеми, да се изготвя протокол с предписания и ако клуба не се справи в дадения му срок с предписанията и качеството на терена не отговаря на изискванията, ще трябва да си търси стадион, докато си оправи терен. Разчитаме, че всички ще започнат на качествени терени и на стадиони с осветление. На някои места, доколкото знам, ремонтите са започнали вече. А Литекс ЦСКА, ако приемем, че получи правото да играе в ЦСКА, в местото на Литекс, в Б група Литекс, кой ще играе? Аз не разбрах въпроса. Ами, нали Литекс става ЦСКА? Да. А Литекс има лиценза? Литекс си е Литекс, просто си смея името. Да. Така, става ЦСКА София. Ако Литекс, който ще отиде и ще стане ЦСКА, ще играе в Б група, кой играе? Има ли Литекс? А, имаш. Полович, или... Да, файно, няма такъв клуб, не. Старото ЦСКА, ЦСКА, ако имате предвид ПФК ЦСКА, в момента е подал документи за лицензиране за Б група, както са нещата към днешна дата, не отговаря на никакви изисквания за лицензиране за Б група. Ако нещата се запазят по този начин, няма да получи лиценз за Б група. Кога е срокът, в който дружеството на ПФК ЦСКА може да се До края на месеца. В Б група има в момента 9, плюс двата втори отбора на Лудогорец и ЦСКА София. Лудогорец и ЦСКА София имат втори отбор. На практика отборите са 11 и предстои решение на изпълкома да се попълни групата до 16 отбора, защото клубовете гласуваха за 16 отбора в Б група. Няма такъв отбор, няма кой да играе. Ако ПФК ЦСКА получи лиценз, може да игра за Сокол. Ако продължи участие на този етап, не мога да ви отговоря на този въпрос.